Лячовци, ще ви пусна един 10-минутен лайв стрим от директно в Морската градина. Забележи сред какви народни будители се намира Маста Джордж. Варанси, нека да не стике. Ете, като знаеш, че в радиус от 100 метра до тебе няма жива душа, която да е жива, т.е. нали, има души, но те не са живи. Ще ви кажа, че отиваме на Пантеона, където днес си направихме 3 моделинг сешъна за новото ми кандидатстване за работа като топ модел на Versace и Dolce & Gabbana. Ще рекламирам костюми, мога да рекламирам часовници,